Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където с Корка ще правим едно предизвикателство. Неговото предложение беше той да ми помогне да вдигна Champion League, което като цяло е най-високата дивизия в Fortnite. Аз по принцип цъкам за фън и компетитив почти не съм играл. Та в днешното видео ще видите една от игрите ни. Като тук вече сме стигнали до 2000 точки. В момента, ако не се лъжа, сме на 4395. Това го направихме в рамките, да речем, на около 3-4 дни, не съм сигурен. Та да, ако желаете да кача останалите епизоди от вдигането ни до 7500, което е Champion Лигата, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Хера. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. За хората, които не знаят къде могат да гледат епизода, който в момента е качен и като цяло всичките ни игри, то това е във Facebook страницата ми, в която може да ме видите на живо от 16:00 всеки делничен ден. Линкът към нея е долу в описанието. Разбира се, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като отново линк към техният сайт ще бъде долу в описанието. А пък ако се нуждаете от отстъпки в OZOMG, може да използвате промокодовете ми HEXPROMO и HEXPCPROMO. А сега ви пожелавам приятно гледане. Добре, минах аз 2000 точки също. Добре, дошъл при силните. Ей, добре, добре. Колко сега съм 2100? 2,60 съм аз. О, леле, голям проблем стана вас е тук, да знаеш от мене. Аз е така ще падна в ета къщичка и после ще дойда да видя как сте там. Тихо, ще паднеш. Няма проблем, аз нямам оръжие. Брат, може ли да има оръжие? Бандажи! Оръжие! Шифти! Добре. Мале, при мен е качамак, само да кажа. Искам само да се държиш, идвам. Намерих си лилав пъмп от гарга. Лилав пъмп от тия силните. Умряха тя? Други не виждам. Но има още, има още. Опа, е тука. А, та игра ще хитне ли? Един няма, умря. Браво. Та, ако е до 10 минути всеки път, не мисля, че е проблем. Остави ми го. Добре. О, спайдърки има. Тука има също спайдърки. Добре, взимам. Его, той плува! Къде бе? Оп, на мене, на мене! Аз почти го убих! И за тя с... Един е на едно. Нокна го във въздуха! Ма ти се биш с някакви други мати. Васе, моля те брат, идвай с мене, в смисъл... Еми аз ти казах, че има човек. Ела, ела просто, нокнате. Нокнате и го дига, стреляй го. Ей, тука долу. Не го, спря да го дига. Не ми се хващат пая жените! Ари бе, Спайдърмен! Дига ли го още? Ела тука просто има дигня, ела, ела, ела. Чакай, ето го. Не, свърши брат, две феноси. Не трябваше да ходиш. Васе, не имаш много... А, вот. Имаш много лоши десижени, братле, в тая игра, казвам ти. Мерси, ти също. Ей, слушай, ама кой ти горе да не избесняваме. Нали ги убих, бе! Стига, рева! Ей, добре, че е крива глава, братле, това. И е тук има строено. Тука е, тука, долу съм. Качвам се най-отгоре. Един умря. Препарирам. На мене. На мене още един. Сега опитвам се да го видя къде е. Един я нок. И другия. Единия ног, другия глава.
Естествено, братле, бълъка. Пребите. Аре, умирай. Браво. На мен е другия. Отдолу. Друг ме стреля, друг стреля също. Чай, ще те хилна. Мона. Обаче и друг стреля. Откъде? Ей, там. Трябва хилна. Минус 80, минус 100, минус 101. С кола. Бягат. Пани ги се спая, извините. Минус още 100. Щупи им колата просто. Еми, чупи им. Минус 90. Минус 90 тоя. Той е регеннал. Има шилд пак. На една. Аз ще изгавря с него. Уби го. Много бързо стреля метлата. На старото ни такова. Ей, тук плува. Къде бе? Човек, защо ми дава да се фана и после нищо не става? Да, се им. Ще лаунчна. Защото... Аааа, насрам. Няма, той просто не иска да се стреля, братля ми. На мене. Падна. Другия идва. Трябва хилна. Добре. Сам си. Убих го. Любам, найс. Ела тук има сплашове. Чакай. 4 сплаша, ела. 4 сплаша. Оп! Смут криминал! Тебите. Нок. Другия е отдолу. Убит. Браво. Мале! Какво плъзгане направих, аз направо нямаш идея. Има ли лава помпата, която е такава бавна? И аз съм с лава, не бой се. Оп, ето ги. На планината, тук, норд. Ланч падвам. Тия са трехардъри, въртле в кутии. Ще ги... провериме. Ако го бях оцелил човек във въздуха! Ма, какво? Не, брат, тази игра просто не е реална, брат. Найс, ти го уби това. Много се слабя, брат. Хелни, ако искаш, Васе, той е над мен е това. Хел, Васе, и той е, тук е. Отгоре, отгоре. Хел, Васе. Ей, там. Ей, тук е, тук е, тук е. Бяга! Оцелих го! Ела ма дигни! Ела ма, ела ма дигни! Умря! Не знам как не го убих, дадох му бланкшот, ве май, брат. Остави го на едно и накрая не го убих, брат. Ма тия са извън зоната, бе. А тия тука. Е, ние имаме спайдърки. Той един е долу. Убит! Другия е на едно. Къде е? Пребит е между другото. Друг те стреля. Корк! Другите са на норд. Чай, че съм на малко. Бичо, ти скаш? Да, може. Лаунчвам. Минус 85 на един. Набява. То го с кирка го убих, с кирка го изгаврих. Пребите на едно. Моля. Брат, ако знаеш как, свалих му 80 кръв с кирка. Той има шилдфиша, лаго изяш, два шилдфиша даже. И аз и той има.
И аз си той има. Е, бати го изгаври глате! Леле, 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 леле! А, давай, давай, ходи. Ето останаха двама. Двама. Последни двама. Това да служава някой да го клипне. А, ето ги, бе. Къде? Е, тука. Къде, бе? А! Чакай. Пусти го то! Еее! Няма какво го оставам, братле. Имаме лимитирано време. Ами хора, надявам се играта да ви е харесала. Ако е така, искате още Fortnite игри. Не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.